За глобалните тенденции, които определят посоката на развитие на финансовия сектор, ще ни разкаже госпожа Петя Димитрова, главен изпълнителен директор на Пощенска банка и председател на управителния съвет, и както и председател на управителния съвет на Асоциацията на банките. Благодаря. Здравейте, колеги. Много се радвам, че тази тенденция продължава и ние за поредна година сме тук. Ще започна с това, че банките в България, аз го казвам всеки път, когато съм тук, са изключително стабилни, добре ликвидни, с много, аз бих казала, на завидно висока ниво на капиталова адекватност, с изчистени портфейли и с много ниски нива на лоши кредити. Тоест, като заключение, банките са изключително добре подготвени, според мен, за предстоящите кризи, тъй като те напоследък започнаха да стават доста и най-разнообразни. Какви са основните тенденции? Това, което казаха и преди мен колегите, с инфлацията е нещо, което банките трябва да реагират, и централните банки по света също реагираха с увеличение на лихвените проценти. Ние виждаме след години на нулеви, отрицателни и така нататък лихви, как лихвите за един много кратък период се увеличиха драстично, особено в някои части на света, което доведе и, разбира се, до съответните проблеми в икономиките. В България банките следват една стабилна политика на покачване на лихвените нива, но с много ниски и умерени темпове, което влияе, според мен, благоприятно на икономиката и на хората, и на тяхните финансови решения. Тенденцията, за съжаление, обаче остана и ще остане следващите периоди такава, което означава, че хората и банките трябва да могат да вземат съответните решения и мерки, които да влияят позитивно на икономическия цикъл. Регулаторната рамка е друга политика, която през последните години ние видяхме, че изключително се затяга, става все по-взискателна и с все по-голяма изисквания към банките, което означава, че те наистина трябва да водят, и аз мисля, че го правят, една умерена и консервативна политика. Виждаме, че регулаторният натиск ще се увеличава, т.е. всички политики, които от тук нататък ще движат банковия сектор, са в тази насока. Друга, може би, политика, която е изключително важна и която започва все повече и масово да навлиза, ние виждаме, че се разработват и подобни регулаторни мерки с зелените политики, или така наречените ESG. Виждаме регулациите, които вече се пишат. Ние вече започваме тяхното прилагане. Имаме така много големи изисквания към банките, и това ще даде отражение и върху целия бизнес. Разбира се, ще се започне от компаниите, но в последствие това, което ние виждаме от Европейската централна банка и политиките в Европейския съюз, това става изключително важно и ще бъде вменено в политиките на банките, които пък от своя страна ще го трансформират към бизнеса и хората. Това ще доведе също до едно прекрояване на бизнес моделите и на това как банките ще оценяват тези модели, и хората, и съответно компаниите, как биха ги приложили в съответния бизнес, в който се намират. Натиска става все по-голям и това ще даде неминуемо някакво отражение в бъдеще. Друго, може би като политика, още две ще кажа и ще приключа, са дигиталните трансформации и изкуствения интелект. Вие знаете, в банковата сфера това са едни изключително важни, така не само насоки, но и продукти, и системи, и всичко, което банката прави като модели. Това ще предопредели за в бъдеще развитието на банковия сектор. Аз не бих изпадала в крайности, тук няколко пъти вече го говорим, и преди бяха как финтеците превземат банките, как банките изчезват. Как... Той накрая се оказа, че банките ще превземат финтеците, така натам върват нещата. Не, ние казахме,
нали, аз тази дискусия си я спомням много ясно. Ние сме за едни, и пак банковия бизнес е винаги бил умерен с политики на стабилност и не на стратегии, които скачат от днес за утре или се променят така просто с лекота. Ние осъзнаваме много добре нашата роля в икономиката и мога да кажа от свое име и от името на моите колеги, това, което ние правим като стратегия в Пощенска банка, че ние водим и ще продължим да водим тази стабилна политика и развитие едновременно и на така основното, основополагащото в банкирането и, разбира се, развитието на дигитализацията, което, между другото, има изключително големи успехи. Освен, нали, в продукти, в улесняване на хората, също и в бек-офис процесите, където ние виждаме много-много голяма оптимизация, когато това се използва правилно. Да кажем тези като начало, аз мога и още да кажа. Да, аз фактически искам да разкажете кои според вас са ключовите политики за нискоинфлационен икономически ръст, защото в момента, докато инфлацията беше почти нула, всички тези неща, за които говорихте, бяха окей. Сега обаче всички тези неща са подвластни на високоинфлационни процеси и в същото време на все по-намаляващ икономически ръст. Ами вижте, инфлацията тук дълго време просто всички политики и всички пари, които се изсипаха в системата под една или друга форма, също и COVID мерките, доведаха до това. Това беше предизвестено. То така или иначе щеше да се случи. Може би наистина пандемията ускори и увеличи размерите на този процес. Централните банки и политиките, които водят за увеличаване на лихвените проценти, нали, са основната мярка. Те не много мерки, други са измислени за противовес на инфлацията. То проблема е, че точно тези мерки пък обаче много бавно влизат в българската действителност. Нали. Говорили сме си хиляди пъти, нали, и дори извън тези събития, че в крайна сметка попаднахме в необичайната ситуация България да е страната с най-ниски лихвени проценти по кредитите. Ами това е вярно и е факт. Същевременно, мисля, че българските банки са възприели една много правилна стратегия, тъй като ние видяхме в другите държави, когато лихвите тръгнат изключително бързо нагоре, виждаме и в компаниите, и в хората голями проблеми, които довеждат до обратното. Докато когато се води плавна политика, лихвите се увеличават и в България и те ще продължат да се увеличават, но с едни много по-плавни темпове, което е много по-щадящо и за хората, и за компаниите, и това води до една, аз мисля, много правилна и предвидима политика. Убедена съм, че тук централните банкери ще изкажат техните възгледи, че лихвите в България трябва да се качват по-бързо и с по-бързи темпове, но ние смятаме, че пък по този начин икономиката на държавата е в една по-добра форма и тежестта, която в последствие върви, е по-поносима. Ние виждаме, пак казвам, ние сме също така с едни от най-низките нива на лоши кредити за много дълъг период. Мога да кажа, че като система ние вървим под 5%, дори към 4%, а големите банки, в частност Пощенска банка, ние вървим към 2% и нещо, което е тренд, съпоставим с всички банки в еврозоната. Да, аз виждам, че вие постоянно реинтегрирате провизии, с което увеличавате финансовия си резултат и облагаемия финансов резултат за радост на финансовия министър. Друг е въпросът дали той ще ви бъде благодарен за това. Еми, надяваме се, защото освен че реинтегрираме печалбите, ние и увеличаваме капитала и не раздаваме дивиденти. И по този начин вкарваме всички пари обратно в икономиката. И аз също много се надявам, че това е добре разбрано и оценено.